Ресторантите и заведенията отварят на 1 март, нощните клубове на 1 април. Но няма да работят както преди. Какви са ограниченията за клиентите? Следва в Посвети у нас. Започваме. Рекорд на вакцинации за денонощие. В част от имунизационните центрове в София обаче ваксините свършиха. Свършиха ваксините последните 5. Междувременно стана ясно, че AstraZeneca вероятно ще достави по-малко от половината от договорните ваксини за Европейския съюз. Социалното министерство започна проверка. Демократична България оттегли политическото си доверие от кметицата на район Красно село заради скандала за Европроект. Всеки трети 16-годишен България пуши, провокирани от социалните мрежи все повече и електронни наргилета и електронни цигари. Това са отрови, с които младият организъм свиква. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосов. Добър вечер. Рекорден е броят на вакцинираните за ден. Последните данни за днес от сутринта до 17.30 показват близо 19 000. На някои места в София и Пловдив ваксините свършиха, а опашките от чакащи останаха. Мобилни екипи обикалят отдалечени райони, за да извършват вакцинации на желаящите. Броят на заразените с COVID-19 и през последното денонощие остава висок. На този фон днес беше потвърдено. От 1 март мерките се разхлабват още. Кои бизнеси отварят и при какви условия? Следва в Посвети у нас. И така, отварят всички ресторанти и заведения за хранене от 1 март. От тогава ще бъдат разрешени отново и груповите екскурзии в страната. Нощните заведения ще могат да отворят от 1 април. Подробностите сега от Карина Караниотова, която следи темата. Здравей! Добър вечер, да. Новините са добри както за бранша, който претърпя големи загуби последните месеци, така и за всички хора, които обичат да посещават заведения. Вече разбрахте, официално от 1 март всички заведения, които не са в хотели, които и в момента работят, ще могат да отворят при 50% капацитет и с работно време до 23 часа. В момента в столицата, в повечето заведения тече усилена подготовка. Някои дори успяха да направят освежение и ремонт на заведенията си. Преди да отворят, от бранша казват, че най-големия проблем за отварянето е това, че наново трябва да съберат персонала, както и да заредят заведенията си от нула. Затова някои няма да успеят да отворят на 1 март. Както разбрахте вече, на 1 март ще бъдат пуснати и всички организирани събития, конгресния и конферентния туризъм, както и екскурзиите и пакетните пътувания в страната. И за тях ще има здравни изисквания, освен за хората от туристическия бранш, така и за всички пътници в автобуса. Все още се обсъжда дали те ще могат да пътуват с вакцинационен паспорт или с доказване на наличие на антитела, но обобщение от днес от срещата в Здравното министерство е, че и от ресторантьорския, и от туристическия бранш останаха доволни от срещата, макар че не получиха уверението, че няма да бъдат отново затворени. Вижте и подробностите. Управляващите спазиха обещанието си. Още на 14 февруари премиерът заяви, че на 1-ви отварят ресторантите, а тази сутрин това беше официално потвърдено. Заедно с броя на оздравелите, плюс 150 000 вакцинирани, вече минаваме 350 000 щит, който имаме пред пандемията. При тези данни на 1 март се отварят ресторантите, но в заповедта запишете, че от 1 април и съответно нощните заведения ще бъдат отворени, както и от 1 март и игралните зали. Както и преди последното затваряне, така и сега заведенията ще могат да използват 50% от капацитета си. На масите ще могат да сядат до 6 човека, а работното време до 1 април ще е 23 часа. Никой не може да каже какво ще се случи, но силно се надяваме в крайна сметка да няма нова вълна и да няма ново затваряне. Това, такава обаче гаранция не може да бъде дадена от нас. Може би е много важно следенето на мерките. Разбира се, това което е много важно, колеги, е да се знае, че отварянето на
конкретни икономически сектори, в частност както е сектор туризъм, ще бъде при много строги правила и при ясна регулация, като контрола ще бъде изключително завишен. Ли ще отворят всички на първи или ще отвори някой на втори и на трети, това не е толкова важно. Важно е, че вече може да се работи и мисля, че колегите ще са доста щастливи. И се надявам час по-скоро да отмине това нещо и да може да стигнем и до 1 април, в който наистина цифрите да позволяват и да отворят и нощните заведения. И тогава вече сме на слънчевата страна. Знаете, идва и летен сезон. От 1 март отпада и забраната за организирани пътувания в страната. Организираните посещения зад граница пък ще бъдат разрешени от 1 април. В заповедта на здравния министър ще пише, че редът за тези пътувания ще се определя от туроператорите и туристическите агенции при спазване на съответните санитарни мерки за безопасност и сигурност на туристите, а работещите в туристическия сектор ще бъдат вакцинирани приоритетно. Преди всичко да кажем към всички колеги апел да се вакцинират, защото смятаме, че това е много важна мярка, която пази колегите в туристическия сектор, пази и потребителите, клиентите, туристите. Конгресният и събитийният туризъм могат да започнат от 1 март, като този тип събития ще могат да се провеждат при капацитет от 30%. Запазва се и ограничението от 15 човека за организирани частни събития, като сватби и кръщенета. Безспорно важно е как върви имунизацията на фона на отварянето на бизнесите. Да видим какво се случва днес. Ваксините в няколко от имунизационните пунктове в столицата и Пловдив свършиха и за сега не е ясно кога ще бъдат доставени още. По данни на столичната здравна инспекция, последните два дни пунктовете не са били зареждани, а ваксините се предоставят след изчерпване на наличните количества. Защо тогава там няма, където са свършили? Къде е проблема? Питаме Майя Димитрова сега. Добър вечер, Майя. Здравейте! Действително, днес нашата проверка показа, че в някои от пунктовете в столицата нямаше ваксини. Един от тях е тук в болница Свети Иван Рилски, където се намираме. И както виждате, той, въпреки че е денонощен, не работи. От болницата уточниха преди малко, че в късния следобед са получили 50 дози, но центърът няма да работи, докато не бъдат заредени достатъчни количества. От столичната здравна инспекция заявиха за БНТ, че в момента разполагат с 5450 ваксини. Пунктовете обаче не са зареждани последните два дни. Според инспекцията всички работят, като ваксини им се предоставят след изчерпване на наличните количества. Личните лекари в София днес са получили общо 900 ваксини. В Пирогов днес имаха ваксини, но има случаи на забавено поставяне на втората доза. Има върнати хора, които ще трябва да изчакат няколко дни. Според болницата до казуса се е стигнало, след като други пациенти преди тях не са дошли в точния ден, в който им е било определено. И за да не пропуснат прозореца, в който трябва да бъде поставена втората доза, са били използвани дозите за следващите, които са били подред. Те ще бъдат извикани допълнително, за да им бъде направена имунизация. В Пловдив желаещи за вакцинация също трябваше да обикалят пунктове. Дори този в здравната инспекция в града нямаше ваксини. Но повече в репортажа. За втори път Адриана идва до имунизационния пункт на болница Свети Иван Рилски. И вторият опит да се вакцинира е неуспешен. Нощи дойдох, пишеше, че даже нямаше това, че пише. И ми казват само този човек, който е на охраната, да дойда днеска. Явно пак няма. От болницата обясниха, че ваксини наистина няма от вчера следобед, а хората не преставаха да идват. Думи, накрая няма ваксини. Пред болница ИСУ срещаме Ясен Иванов. Току-що се е вакцинирал и очевидно има късмет. Има ли достатъчно ваксини, знаете? Не, има само 3 останали, за съжаление. Така казаха. Ние идваме от Трета градска, там няма. Казаха, че няма и днеска, и утре, не се знае дали ще получат даже. Малко след 13 часа. Трите ваксини вече са поставени. Благовеста няма късмет. Свършиха ваксините последните 5. Точно преди вас? Точно преди мен. А утре ще има ли? Не, други ден да проверя евентуално. От болницата потвърдиха за БНТ, че в момента има недостиг. Обикновено получават по 100 дози на ден. Какво ви обясниха вътре? Че няма ваксини свършили, че утре няма да има и евентуално в неделя.
Националната кардиологична болница. И тук днес имаше проблем. Дали имате ваксини? Не. Няма в момента, имаме само за втори дози. Според столичната здравна инспекция, последните два дни нито един имунизационен пункт не е получил ваксини. Всички обаче работят, а ваксини се предоставят след изчерпване на количествата. В момента при тях има налични ваксини. И в Пловдив имаше недостиг на ваксини в някои от пунктовете. Желаещите да се имунизират в Рези и Пловдив също бяха връщани. Казаха ни, че няма. Аз прочетах на новините, че има два кабинета. В момента ми казаха, не се прави, вижте в Пълмет. И затова дойдохме тук. В понеделник пак отидохме, пак нямаше. Днес в Пловдив бе открит и първият денонощен имунизационен център извън столицата. Специално оборудвани бусове скоро тръгват към отдалечени места в общините Родопи и Марица. Те ще посещават трудноподвижни възрастни и хронично болни хора на адреси в Пловдив след предварителна заявка. Това е една хладилна чанта, която е на ток към колата, поддържа необходимата температура. Вади се отвътре, когато вече сме готови. След като повече от месец в Ахтопол нямат личен лекар, тъй като единственият се пенсионира, вакцинацията срещу COVID-19 започна с помощта на мобилни екипи от Бургас. Венцислав Стефанов отдавна чака този момент. За да може всички ние, които сме вече като сирачета без лекар, да можем и ние да се ползваме от медицински услуги. Броят на поставените дози ваксини в страната от началото на имунизационната кампания наближава 150 хиляди. От Здравното министерство напомниха, че сертификат за имунизация се получава след поставена втора доза на ваксината. До пациентското си досие, откъдето може да бъде взет този сертификат, има достъп всеки с електронен подпис. Ако не притежавате електронен подпис, може да поискате своя сертификат от семейния си лекар или от вакцинационния пункт, в който е поставена ваксината. Благодаря ти много, Майя. Засилен интерес към вакцинирането, който обаче може да се спъне в липсата на ваксини. Хайде сега да видим картината в цялост. Разбрахте, че днес до късния следобед данните показват рекордните 19 000 вакцинирани. През изминалото денонощие също имаше голям брой вакцинации – 17 163, а 29 677 души вече са получили втората си доза. Продължава обаче да е висок броят на новите случаи на заразени. За последните 24 часа те са 1800. Направени са 13 026 теста. Това прави положителни близо 14%. И на фона на тези регистрирани липси по места, притеснителни новини идват от AstraZeneca, Спаси. Новината е притеснителна от неназован източник. Източник, който е предпочел да стане анонимен, но пък звучи в пълен синхрон с всичко това, което видяхме до сега. Reuters цитира свой неназован източник от европейските институции, който твърди, че AstraZeneca ще достави по-малко от половината от договорените ваксини за Европейския съюз за второто тримесечие на годината. Забавяне имаше и досега. Шефовете на големите фармацевтични компании ще бъдат изслушани в Европейския парламент утре. Лидерите на страните от Европейския съюз също ще обсъдят темата. От Брюксел, Десислава Апостолова. AstraZeneca ще достави по-малко от договорените ваксини за Европейския съюз и за второто тримесечие на годината. Това съобщи агенция Reuters, като се позова на източник от Еврокомисията. По-късно говорител на компанията опроверга съобщението и каза, че фирмата ще използва производствените си мощности извън Евросъюза, за да гарантира обещаните 180 милиона дози. Английско-шведският производител вече си навлече гнева на Брюксел и на държавите членки, след като обяви, че значително ще намали доставките за първото тримесечие. Утре евродепутати от две комисии в Европарламента ще изслушват изпълнителните директори на големите фармакомпании, сред които AstraZeneca, Moderna, CureVac и Johnson & Johnson. Очаква се те да поискат от тях стриктно изпълнение на договорите и доставки на време. Лидерите на държавите от Евросъюза също заседават утре видеоконферентно. Процесът на вакцинация ще бъде основната тема. Нашият приоритет остана ускоряване на темповете на вакцинация в целия Европейски съюз. Това означава скъсяване на процеса на издаване на разрешение на ваксините, ускоряване на производството и доставките.
В навечерието на срещата премиерите на 6 държави настояха за спешно увеличаване на капацитета на производство на ваксини вътре в Европейския съюз. Според тях съществуващите мощности трябва да бъдат адаптирани и да се изградят нови, които да гарантират производството и на нова генерация ваксини, ефикасни срещу вариантите на коронавируса. Социалното министерство започна проверка. Демократична България оттегли политическото си доверие от кметицата на район Красно село, след като стана ясно, че тя сама си е писала над 7000 лева хонорар по проект Патронажна грижа. По проекта петима души са си разпределили общо 41 000 лева от май до декември миналата година. До признанието се стигна след скандал между кмета на района Русина Станиславова и председателя на финансовата комисия в Столичния общински съвет Георги Георгиев в ефира на Денят започва. Включваме Цанка Николова по темата. Здравей, какво е новото? Добър вечер. Сериозен скандал и силен отзвук предизвика вчерашният отказ на кмета на район Красно село да даде отговор на въпроса дали и колко пари е получила тя и нейният екип по проекта Патронажна грижа за възрастни хора и хора с увреждания. След като снощи пред БНТ Русина Станиславова заяви, че е получила около 7600 лева, днес не скри, че е горда от решенията, които е взела и резултатите, които е постигнала относно проекта. Председателят на финансовата комисия към Столичния общински съвет, откъдето всъщност тръгна скандала, определи проблема като морален. Кмета на района го смята за манипулация. Вижте още в репортажа. Снето политическо доверие и разпоредени проверки. Това е резултатът ден след скандала заради съмненията за злоупотреба с европейски средства. По думите на кмета на район Красно село, това е един от най-успешните проекти, реализирани по тази програма с 36 000 отделни поръчки. Индикативният брой на потребителите е 230, ние сме обслужили 510 лица. Тоест, преизпълнили сме два пъти проекта. Получил съм на информация как е изпълнен проекта. Имаме два аспекта. Първият, как е изпълнен проект. На него имам отговор. Доставяне са толкова килограма храна на толкова брой хора. Вторият ми въпрос е, какви са финансовите аспекти? Тоест, да ми дадат отчет за изпълнението на проекта. По думите на Станиславова, ако председателят на комисията е поискал информация за получени средства без да се уповава на жалба, той е щял да я получи незабавно. Тук въпросът е следния, на който аз не получавам отговор. Сключила ли е договор с себе си кмета на района? Отговорете веднага отговарям. Първо, това, което говори, отново имат и манипулативно. Отговарям ви конкретно. Аз съм ръководител на европейски проект. И ако господин Георгиев разбираше от тази материя, щеше да знае, че ръководителите на проектите имат заложени бюджети за управление. Мой управленски екип е от 5 човека. Ето тук е разходите и приходите. Ама искате ли в момента аз да отговоря или искате вие да говорите? Ами нека да дам конкретен отговор. Това е всъщност. Там е. Извинявайте. Вие дали случайно знаете, че аз съм кмет на район Красно село? Категорично. По смисъла на това нося изцяло отговорност за всичко. Така, в тази връзка, когато няма капацитет изграден в администрацията, който да ръководи такива проекти и до сега такива проекти не са правени, няма друга логика, освен кмета да поеме нещата в свои ръце и да бъде ръководител на този проект. Съгласен съм, трябва ли да получава допълнителни пари? Това е въпросът. Въпросът не е в това дали трябва или не трябва. Има правила. Европейски съюз не казва, е създал правилата да последния начин. В денят започва Станиславова заяви, че брутното й възнаграждение като кмет е 2400 лева с осигуровките. И сте получили 7600 лева за тази допълнителна работа, за целия период, защото така това беше интерпретирано малко различно, че съм ги получила на месец. За целия период това е брутната сума, която съм получила. Ето, ако ни бяхте отговорили преди един месец, няма да се поддадеме на вашите манипулации. От Демократична България заявиха, че оттеглят политическото си доверие от Русина Станиславова. От партията призоваха за пълен одит на приложението на програмата във всички софийски райони. Те настояват резултатите да бъдат публични. В позицията се посочва още, че кметът на район Красно село е създала морално недопустим прецедент, като определила себе си за ръководител на проект и е получила допълнително заплащане. Тази сутрин ръководството на коалицията призова Станиславова да намери начин да възстанови взетите от нея средства. След като тя не е направила това, Демократична България дарява същата сума на СОС детски селища. От Социалното министерство заявиха, че е започнала проверка. Ръководителят на управляващия орган на оперативната програма сезира Агенцията за държавна финансова инспекция и Главната инспекция по труда. Те трябва да кажат има ли нарушения при управлението на проекта. Проверки ще има във всички 17 столични района, които предоставят услуги по проекта. Проверка прави и Столичната община.
Продължава разплитането на случая със смъртта на 16-годишният Людмил, убит от необезопасен ток на улицата. Главният архитект на София, Здравко Здравков, няколко пъти молил районните администрации да премахнат незаконните павилиони, включително и тези, към които води кабелът убиец. Изпращал 6 писма до 24-те софийски района. На извънредно заседание на Комисията по архитектура към Столичния общински съвет бяха поканени и представители на ЧЕС, но те не дойдоха, защото по случая нямало нови обстоятелства. Въпросният павилион Орехчето, захранван с незаконния кабел, е констатиран като незаконен още през 2018 година. От тогава между институциите са разменени още няколко писма, но до премахването му така и не се стига. Кметът на Триадица Димитър Божилов отново обясни, че при встъпването си в длъжност е изискал от всички началници на отдели да му предоставят всички спешни преписки. Част от служителите обаче били в майчински и болничен, затова констативните актове за премахване на незаконните обекти са изпратени преди около 5 месеца, но все още не са получили отговор от направление архитектура и градоустройство. Местен референдум ще бъде проведен тази неделя в Обзор. Жителите на града и близките 6 села ще гласуват с да или не дали населените места да бъдат отделени в самостоятелна община с административен център Обзор. В момента те са към община Несебър. Обзор е разделен сега на два комитета, които водят предизборна битка за съдбата на малкия морски град. Много от жителите на Обзор от години искат да се отделят от Несебър. Те недоволстват от разбити пътища, от административните и транспортните проблеми. Твърдят, че община Несебър не влага достатъчно средства за развитието на Обзор. Града ни от няколко години тъни в тотална разруха. В същото време улиците са в кал. От инициативния комитет против днес не застанаха пред камерата ни. Те казват, че градът ще попадне в ръцете на хора, които ще управляват според интересите си. Обясняват, че за последните 12 години община Несебър е отделила 36 милиона лева за развитието на Обзор, а от данъци получила едва 16 милиона. Според кмета на Обзор, градът може да бъде икономически независим, тъй като има големи приходи. Хората от Обзор и съставните селища виждат бъдещето си само ако са отделени от община Несебър. За мен в това село, откакто съм тук, времето и живота е спрал. Буквално е смисъл на думата. Искам някаква промяна. Насловното е един също друг. И не виждам бъдещето Обзор да даде по-хубави условия от тези, които са. Преди гласуването много хора са обезпокоени, защото близо 200 души са заличени от избирателните списъци. Сред тях е Стоян Стоянов. Казаха, че имало проверки комисия, които са дошли на адрес, но никой не се е появил на адрес. Аз от 5 години съм в Обзор, живея в Обзор, работя в Обзор и съм с постоянен адрес. Кметът на Несебър заяви, че комисия определила кой да бъде заличен от избирателните списъци. Избирателните списъци са актуализирани с тези дерегистрирани хора, които комисията е преценила, че не отговарят на тези изисквания с цел да няма избирателен туризъм. Тези, които искат отделянето на Обзор, твърдят, че от другия лагер са икономически обвързани с община Несебър. Посочват Колю Бошков, който доставя горива за общинските коли в Несебър. Той отказа да застане пред камерата ни. Каза, че си почива и няма намерение да се среща с... Референдумът в неделя ще бъде признат, ако 40% от имащите право на вод гласуват. Кабинетът отпусна още пари за общините. 9 милиона лева отиват по различни проекти за Перник, Разград и Аксаково. След заседанието премиерът Бойко Борисов инспектира модернизацията на пътя Видин-Ботевград и обяви, че той ще бъде завършен през 2024 заедно с автомагистрал Хемус. Борисов покани бившата координаторка на партията на Слави Трифонов в региона за водач на листата на ГЕРБ. Здравствуйте. Имате ли нужда от път тук? Да, козия пътека. Когато 14-километровия участък от Видин до пътен възел Бела бъде завършен, ще има магистрален габарит, аварийни ленти и по две платна за движение в посока. Близо 30 км пък е трасето между Видин и пътен възел Макреш. Изграждането му навлиза в следващ етап и вече се работи по цялостната дължина на отсечката, като участъкът трябва да е готов в края на 2023 година. Всъщност минаваме на втори етап. Това, което говорихме на онова кафе, прословото, че трябва да се мине на втори етап, нали така? Еми, те затова те изгониха тебе, но пък ние сме готови да те сложиме водач на нашата листа, така че да контролираш 2 години от парламента това, което правим. Кирова беше координаторка на партията на Слави Трифонов за Видин, но бе уволнена през септември миналата година, след като излезе снимка от нейна среща на кафе с Борисов.
От обиколката стана ясно, че напредва работата и в 33-километровия участък между Местра и Ботевград. С цялостната модернизация на трасето Дунав мост 2 до Ботевград ще се осигури бърза и удобна връзка между магистралите Хемус, Тракия и Струма. Разширява се и околовръстния път на Видин с още едно платно. А и от опит знам, щом влезат багерите и почнат да роват, година и половина след това до две пъти е готов. Премиерът отбеляза също, че изграждането на тунел под прохода Петрохан ще бъде включено като български проект по инициативата Три морета, тъй като линията Юг-Север се оказва най-натоварения път за излизане от Азия към Европа. Както нямахте път северо-запада, в един момент може се озовете и с магистрала до Видин и с тунел под Петрохан. Виждате на юг, където минаха магистралите, сега като минаваш около Пловдив за Стара Загора, все едно караш по Цариградско. От двете страни заводи. В Димово премиерът посочи, че ще продължи подобряването на инфраструктурата в града и региона, а правителството и занапред ще подкрепи общината както досега. Депутатите решиха, че няма да провеждат редовни пленарни заседания от 8 до 24 март заради предстоящата предизборна кампания. При необходимост да се приеме нещо важно, може да се свика извънредно заседание на парламента. В периода, в който няма да са в Народното събрание, депутатите ще могат да осъществяват парламентарен контрол чрез писмени отговори на въпроси и питания. Последното пленарно заседание ще на 25 март от 10 часа с една единствена точка – закриване на 44-то Народно събрание. От партията Републиканци за България обявиха водачите си на листи. Цветан Цветанов е начело в Благоевград и Велико Търново. Бившият депутат от ГЕРБ Джема Грозданова и журналистът Горан Благоев ще са водачи в две от софийските листи. Днес стана ясно, че депутатът Владислав Николов напуска парламентарната група на ГЕРБ. По-късно бе обявено, че той ще е водач на листата на партията на Цветанов в Плевен. И съм поел към проект, който също е дясно ориентиран. Проект, който привлича доста хора, които са изповядвали идеите на политическа партия ГЕРБ. И проект, който аз виждам енергия, бъдеще, някаква предвидимост. И едно съобщение. Българската национална телевизия кани партиите, коалициите, инициативните комитети, регистрирани за участие в парламентарните избори на 4 април, за подписване на предизборно споразумение. Проектът е публикуван на интернет страницата на БНТ на адрес bnt.bg. Заради противоепидемичните мерки има три дати за подписване на споразумението, освен днес също 25 и 26 февруари. Президентът Румен Радев поиска Конституционният съд да обяви за противоконституционно въвеждането на фигурата на прокурор, който да разследва главния прокурор и неговите заместници. Държавният глава сезира конституционните съдии само ден след като промените в закона бяха публикувани в Държавен вестник, след като Народното събрание отхвърли ветото на президента. В искането си президентът пише, че с приетите промени се нарушава принципа на независимост на съдебната власт, като се създава риск за неправомерно влияние върху главния прокурор и цялата прокуратура, защото специалният прокурор няма да подлежи на ръководство и контрол за законност, които се осъществяват в рамките на самата прокурорска служба. Според Румен Радев е нарушен принципа на равенство на всички пред закона, защото главният прокурор и неговите заместници ще бъдат разследвани по различен от общоустановения ред. Държавният глава отбелязва още, че е нарушена и конституционната забрана за създаване на извънредни съдилища с разпоредбата, която предвижда специализирания наказателен съд да гледа дела, по които е разследван главният прокурор и неговите заместници. Следващият мотив на президента е и нарушение на конституцията, защото особеният прокурор няма да подлежи на контрол по законност и методическо ръководство от страна на главния прокурор. Фалшификатор на български и американски лични документи е задържан в Шумен от антимафиоти. Разследващите имат доказателства, че схемата е работила поне две години и е осигурявала фалшива самоличност на хора от близкия и средния изток. Научи по света и у нас. За сега е задържан един, но се събират доказателства за мрежа от посредници в търговията с фалшиви паспорти. Включваме ни Иво Никодимов. Какви документи са произвеждани и на кого са продавани?
Добър вечер. От българските документи са произвеждани предимно фалшиви лични карти и удостоверения за пребиваване на граждани от трети страни. Според наши източници, част от тях са пласирани на мигранти от Близкия изток, които пътуват към Западна Европа. Другите документи са американски паспорти. Интересът към тях е, защото Съединените щати имат безвизов режим с много държави. Както българските, така и американските документи са били с много добро качество. Вижте как антимафиотите от ГДБОП са разкрили схемата. Група антимафиоти разследват подозрения за трафик на хора, органи и наркотици, който се оговаря през интернет. Един от агентите под прикритие получава неочаквана оферта да купи фалшиви лични документи, като може да избира между американски и български паспорти. Така попадат в следите на българин, който живее в Шумен. Събират доказателства, че повече от 2 години за подозрения приема поръчки, изработва и продава фалшиви документи. След като получихме разрешение от съда, се проведе една специализирана акция с участието на Главна дирекция борба с организираната престъпност под ръководството на прокуратурата. Извърши се претърсване и изземване в това жилище, където се намериха множество вещи. В апартамента са намерени 13 000 лева, биткоини, 18 карти за директно тегляне на виртуални валути, няколко мобилни телефона, 2 лаптопа, хард диск и много снимки на американски и български документи за самоличност. Тепърва предстои да установим тези снимки на документи, тези документи на практика, дали са истински или не. На кои американски граждани принадлежат тези документи. Документите са предлагани на цена от 1500 до 2000 лева и са продавани на посредници у нас. Крайните получатели на част от тях са ясни, другите се установяват. Всичко се е осъществявало в интернет пространството, като се използвали Darknet за комуникация между контрагентите, престъпните, които той е имал в случая. И към настоящия момент ние имаме така информация, че той е продал повече от 230 фалшиви документа за самоличност тук на територията на нашата страна. Много от документите са продадени на чужди граждани, предимно такива от страни извън Европейския съюз. Възможно е да има още задържани и обвинени като посредници и дилъри в набирането на поръчки и доставка на фалшиви паспорти. От началото на годината това е втори случай на разкриване на схема за производство и търговия с фалшиви лични документи. При първият беше разкрита и печатница за висококачествени фалшиви евро и долари. Иво Никодимов за арестувания фалшификатор. Благодаря. А делото срещу Лютви Местан ще се гледа на 5 и 6 април. Това е втори опит делото да тръгне, след като през септември миналата година съдът го върна на прокуратурата. Окръжният съд в Кърджали проведе разпоредително заседание и прецени, че няма основание обвинителният акт да бъде връщан на прокуратурата отново. За катастрофата на 14 април 2019, при която загина 6-месечно бебе, подсъдими са Лютви Местан, който е управлявал личния си автомобил, и бащата на детето, който е бил зад волана на своята кола. Според разследването, Местан е отнел предимство, а удареният от него автомобил се е движил с висока скорост, която също е причина за тежките последици от инцидента. Сега подробности около новина, която развълнува много хора по света късно с нощи. Американският голфър Тайгър Уудс катастрофира тежко, но е добре и се възстановява. Това заявих от медицинския център, в който е прият спортистът. Инцидентът се е случил на стръмен участък в предградие на Лос-Анджелис. Уудс е бил сам в автомобила си. Подробностите в следващата минута. Малко след 7 сутринта местно време на път за служебен ангажимент, Тайгър Уудс губи контрол над автомобила си. При неизяснени за сега обстоятелства, колата се удря в бордюри, дърво изхвърча от пътя и се преобръща няколко пъти. На място пристигат полицаи и пожарникари. Наложило се да бъде отстранено предното стъкло на вана, за да бъде изваден спортиста. Той е бил в съзнание и адекватен, тежко пострадали са краката му. Като заместник шериф, който отговаря за трафика, съм виждал много катастрофи. Вида на колата и това, че е бил с колан до голяма степен се спасили живота ми. Няколко часа по-късно в профила на Уудс в Twitter се появи послание. В момента той е буден, адекватен и се възстановява в болничната си стая. Благодаря на прекрасните лекари и персонал в медицински център Харбър, на шерифа на окръг Лос-Анджелис и на пожарната. Вашата помощ и подкрепа бяха изключителни.
Постът продължава с благодарности към всички, които пожелават бързо възстановяване на един от най-титулованите голфъри. Луц е претърпял сериозна операция. На една от подбедриците му е поставен пирон. Да разберем новината тук, на игрището, е доста странно. Надяваме се бързо да се възстанови. Надявам се да е добре, да няма трайни последствия. Надявам се да играе отново. Това не е първата катастрофа на Луц. През 2009 след подобен инцидент беше разкрита изневяра на голфъра, която сложи край на брака му. Федералната авиационна администрация на Съединените щати нареди незабавни инспекции на всички Boeing 777 с двигатели на Pratt & Whitney от модела, аварирал при два полета в Съединените щати Нидерландия в събота. Проблемните двигатели са налични при общо 128 машини от по-стар тип. Това е по-малко от 10% от общо 1600 Boeing 777 в експлоатация по света. Самолети с проблемните двигатели използват няколко превозвачи в Съединените щати, Южна Корея и Япония. Всички те трябва да извършат акустична, термична и образна проверка на титаниевите лопатки на перките на турбините на двигателите. Предварителното следствие по инцидента в Денвър за сега установи признаци за умора на метала на тези части. А у нас с декларация от парламентарната трибуна лидерът на БСП попита премиера Борисов, вярно ли е, че правителството отлага задълженията на концесионера на летище София? Транспортният министър Росен Желязков дойде специално в парламента, за да отговори. Напомни, че концесионерът е избран чрез прозрачна и публична процедура. Посочи, че заради пандемията са настъпили някои промени в авиационния сектор, за това е предложено отлагане на плащания, но и съответната индексация. Вярно ли е, че Министерски съвет се готви да отложи изпълнението на задълженията на концесионера с 10 години, но не и на правата му. Защото ако е така, се получава следното. Концесионерът ще влезе във владение, започва съкращаване на работници, ще се повисят летищните такси, които ще плащат пътниците. Ако не приемем предложението, няма да имаме концесионните възнаграждения годишна, няма да имаме инвестиции в летището. Инвестициите, които ще бъдат извършвани от държавния оператор, трябва да бъдат гарантирани от държавата. Същите за последните 20 години са в размер на 244 милиона лева, включително изграждането на терминал 2. А ние имаме ангажимента на концесионера да изгради новия терминал на летището до 10-та година, да направи анализ за трафика и необходимостта от нова писта и да вложи 638 милиона евро. Важно за шофьорите. Затварят за ремонт пъти към Кръстова гора. Днес в 11-километров участък от Югово до Лъки бяха въведени допълнителни ограничения за движение. Това е защото всеки ден от понеделник до събота в часовете между 10 и 13:30 и от 14:30 до 17 там ще се извършват взривни дейности. Пътят не е ремонтиран от 50 години и това е първата му рехабилитация. Заради предстоящите взривове, още в 10 часа отклонението от главния път Асеновград – Смолен към Лъки и Кръстова гора беше затворено за движение. Хората, които не знаеха за ремонта, попаднаха в затруднение. Сред тях и Димитър, и баща му. Сутринта ходих, карах го в болница и сега го връщам. Ще чакаме, нямаме избор. Други предпочетоха обиколния маршрут, който удължава пътуването до няколко малки населени места в Родопите с 60 км. И дано направят по-хубаво дупките пъти, да не си трошим колите. В 1:30 след обед ограниченията бяха свалени. За час колоната от автомобили беше пропусната преди отново движението да бъде спряно. Той прозорец го правим в 13:30, така че има учители, има автобусни линии, които да могат да минават свободно. Максимално да облегчиме и трафика на хората, за което им се извиняваме, че ще им се налага да ни търпят. Специалисти взривяват скалите, за да се разшири и преасфалтира пътя, който обслужва както хората от селата в община Лъки, така и мините за добив на оловно-цинкова руда. Тук се поставят електрическите взриватели. Целта е след ремонта пътя да бъде разширен така, че по него да могат да се разминат два тежкотоварни автомобила. По два пъти, надявам, вдигаме шум. Преди обяд извършваме едно взривяване и след обяд да извършваме второ взривяване. Ограниченията за движение по трасето са в сила от днес до 15 март, но от фирмата изпълнител смятат, че ремонта може да продължи и по-дълго време.
На вниманието на родителите сега, пушенето на електронно наргиле се е превърнало в хит сред подрастващите в социалните мрежи. Заради голямото търсене, интернет прелива от такива обяви. Лекари предупреждават, че димът от електрическите изпарители крие най-малко рискове. На този фон изследване показва, че 32% от 16-годишните в България пушат цигари поне веднъж месечно. Модерните наргилета или така наречените вайпове вече са мания в социалните мрежи. В мрежата могат да се видят хиляди клипове, качени от България. Предизвикателството, което провокира лавината от видеа, е да се издиша дима и след това да се вдиша. Вероятно, маркетингов трик. Според експерти обаче, пушенето на подобни изделия не е толкова безобидно. Електрическите изпарители могат да съдържат течности с различен аромат. Сайтове и обяви гарантират богата палитра от вкусове с различно съдържание на никотин. Не е ясно обаче при кой продукт какви изследвания са правени. Те не минават на такива оценки и не се знае какъв е дълготрайният ефект от тях. Това са отрови, с които младият организъм свиква. Ние после се сблъскваме с хронични болести, с нарушения в развитието. Основните съставки във всяка течност за електронни цигари са пропилен гликол и растителен глицерин. Останалите съставки са никотин и увкусители. Те представляват около 8 до 10% от общия състав на течността. Според лекари, електронните цигари крият сериозни рискове. Имаше данни от миналата година за смъртни случаи в Америка. В България не сме чували за такива смъртни случаи. Малко е потреблението на електронните цигари все още в България и на нагреваемите, но младите хора се привличат. Няма такова нещо като по-малка вредност. Всичко е вредно. При едно силно пушещо възрастно население, естествено, примера, който децата виждат, какъв е? Всички пушат. У нас 36% от момичетата и 24% от момчетата на 16 годишна възраст пушат ежедневно. Според лекари, най-силен ефект в борбата срещу вредния навик ще има вдигането на цените на всички тютюневи изделия, включително и електронните цигари. Посланникът на Съединените щати Херо Мустафа се срещна с журналиста Димитър Кенаров, за да изрази още веднъж подкрепата на страната си за свободните и независими медии, като важна част от добре функциониращата демокрация. Посолството на Съединените щати приветства и подкрепя българските журналисти, се казва в съобщението, публикувано на страницата на посолството във Фейсбук. По време на протестите през лятото Димитър Кенаров се оплака от полицейско насилие. Вътрешна проверка на СДВР не откри данни за такова и прокуратурата не образува разследване, съобщиха преди дни от Асоциацията на европейските журналисти. Генералният директор на Българската национална телевизия Емил Кошлуков поднесе най-дълбоко извинение на засегнатите заради това, че във вчерашния брой на предаването «Последният печели» в ефира на обществената телевизия е излъчен недопустим цитат, който съдържа реч на омразата и клевети. Цитатът на Боби Фишер е яростно антисемитски, отрича съществуването на Холокоста, историческите факти за газовите камери в концентрационните лагери на фашистка Германия и е недопустим опит да се оправдае изтреблението на милиони невинни евреи. Подобни човеконенавистни изявления трябва да бъдат заклеймявани, казва Емил Кошлуков. И добавя, че такива думи категорично нямат място в ефира на обществената телевизия и на нито една медия. Незабавно са предприети действия за изясняване на ситуацията, изискани са обяснения от екипа на предаването, което е външна продукция, както и от отговорните служители в телевизията по обработката и допускането на съдържание в ефир. Генералният директор на Българската национална телевизия ще наложи най-тежките наказания на всички виновни за допуснатата грешка. По думите на Емил Кошлуков, ефирът на Българската национална телевизия не е и няма да бъде трибуна за подобни грозни и неверни инсинуации, нито за насаждане на омраза и разпалване на вражда. Продуцентът на предаването «Последният печели» също поднесе своите най-искрени извинения за случилото се, като увери, че екипът му по никакъв начин не желае да засяга никого. Ето какво казва Димитър Пухалиев. Първо, че е грешка, огромна грешка е и дължиме извинение на всички засегнати страни. Искам да подчертая, че екипа на предаването цитира интервю, което е дадено преди повече от 20 години от Боби Фишер. Не казвам, че сме прави да го цитираме това нещо. Просто съвсем неволно като информация редактора, който е бил на смяна, цитира въпросния човек.
И в момента да това мина и по никакъв начин никой не се даде сметка, че е грешно. В момента, в който това разбрахме, че е грешно, въпросният редактор и целият редакторски екип са сменени. Има нови хора, които ще изпълняват тази длъжност. И още един път искам да се извиня на всички лица, които се почувствали засегнати или по някакъв начин обидени. Екипа на предаването, както и Орлин Горанов, по никакъв начин не желае, нито е искал да обиди някой. Орлин Горанов просто цитира информация, която е подана като готово интервю, което е взето от интернет. И сега поглед високо, високо нагоре. Опитвайте велики неща. Вдъхновяващото послание е кодирано в цветовете на парашута, с който ровърът на НАСА касна на Марс. Разкритието тръгна от постове в социалните медии, но беше потвърдено и от представителите на НАСА. Наблюдателни почитатели на последната мисия за проучване на червената планета са забелязали последователност в червените и бели шарки на парашута, с който апарата беше спуснат на повърхността й. Търсейки съответствие с помощта на бинарен код, те са превърнали цветовете в букви, за да прочитат думите, които са и мото на лабораторията на НАСА, изработила парашута. Извършваме с новината, че Брюксел готви нова директива за минималната работна заплата в Евросъюза. Ще се повиши ли минималното заплащане и в България? Очаквайте разговор по темата в предаването Бизнес БГ от 21 часа. А ние се разделяме така. Приятна вечер. Приятна вечер.